Може би твоят случай, говоря частично в момента за българската гледна точка, а понеже ни гледат предимно хора, които говорят на български. Струва ми се, че твоят случай се е случил в точното време, за да може на всички нас да ни се разшири мирогледа и да започнем все повече и повече да допускаме а, този тип възможности за нашият свят. И ако това е така, какви са уроците? Защо а, ни се случва? Какво е редно да научим? Може би, а, особено аз последните 32 години живея в Западна Европа а, и там а, я бих, бих казала, че особено от, от последните 20 години, които прекарах в Нидерландия, а, започна, започва все повече и повече да ме отвращава чисто материалното ориентация на всичко. Всичко се измерва в пари. Всичко, и всичко се измерва в степента на материална, е, материално благополучие, което човек постига. Е, е, духовното, спиритуалното е, е съвсем вече загърбено, и това са само някакви. Е, как, как се. Каковци, които се занимават с такива неща, сериозни хора не се занимават с такива неща. Защото а. те се занимават с това да правят пари и още повече пари, и след това още повече пари. И докъде? А, ами, това то, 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 то е докъде, защото аз вече не, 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 виждам, не виждам края на, на този процес и това... А, и това ме накара а, все да бъде по-често в България в последно време, защото тук усещам много-много по-голяма духовност при хората, много по- а, голямо търсене точно в областите на духовността, на спиритуалността и а, това хората да бъдат отворени за този вид информация и този вид изживявания. Откакто се случи а, преживяването при теб, няма как да, да не кажем, че със сигурност при теб всичко се е променило, но а може ли да ни кажеш коя е била тази конкретна промяна от този момент нататък, на която се задейства като нов двигател в твоя живот, която ти помогна да смениш гледната точка, да виждаш света по различен начин? Благодаря ти. Това е много, много хубав въпрос. А, това, че страха от смъртта изчезна. А, изживявайки смъртта на собственото си тяло или до голяма степен смъртта на собственото си тяло и осъзнавайки, че с това живота не приключва, с това а, душата или съзнанието а, отива в друго измерение и води един много-много интензивно съществуване по-нататък и има невероятни изживявания, които по яркост, по а, динамичност много пъти надминават нещата, които правим в този живот. А, на мене ми отне страха от смъртта. И а, давам си сметка също така и като философ, а, че смъртта, страха от смъртта е основата на всички видове страхове в нашия живот. На страха, че ще загубим работата, ще ни откраднат колата, а, ще загуба партньора си, а той ще ме напусне и така нататък. Всичко това са производни на страха от смъртта. Вярно е тогава. Значи, че а, изглежда са били прави древните философи, които а, може много често да срещнем в много от техните четива, че се казва, че страхът от смъртта е иллюзия. И самата смърт също. Да. Да. И ти това го потвърждаваш. Аз, това го изживях а, и това, а, това мога да кажа, че е така, та, изчезването, това, че страхът от смъртта е изчезнат моят живот, с това изчезнаха и другите страхове, Страха от това, че, а, че мога да си загубя работата или да ми откраднат колата или някакви това, защото всичко това са видове загуби, нали? Загуба смърт, смъртта е загуба на нашия живот. А всички останали а, загуби са точно, а, точно също нали, производни на този основен, фундаментален страх от, а, от смъртта. И когато него няма, другите страхове изчезнаха, защото а, аз това не значи, че не внимавам и не пресичвам на зелено <laughs> улицата. Не, не, аз не се и моля също зрителите да не се хвърлят път колите и така нататък. Ами, ами да си внимават. А, но изчезна просто фундаментално. Страха е наш. А, Начин на съществуване. Това е проблема с, с страхът. Че ние а, много често се ръководим а, от страха в ежедневието си. И затова се тревожим толкова. И затова а, страдаме. А, и, но най-вече най тревогите. Това е, това е вид страх. Това е из, изява на страха. И когато човек не изпитва страх, той не се тревожи и. А, а, и някакси нещата върват по-леко. И свободен. Да, Слабоен. и е свободен. Да, да казва това, което наистина истина. Да. Аз се чудя дали... А, каква е причината в конкретни периоди да се случват такива преживявания на конкретни хора? Това беше въпрос, който днес, когато се подготвях за нашата среща, си го зададох. Защо точно на някой? Това ли е специалната негова мисия? да му се случи, за да даде това послание. А, защото има много хора, които имат много сходни преживявания, макар не да стигат до, ам, до тяхната крайност и наистина да са много страшни в началото, които изпитват подобни състояния. Било то само когато някой си легнат вечер и а, когато се събудят имат чувството, че цял месец ги е нямал. Тази загуба на време, пространството и, и всички тези хора, които ги е страх да застанат а, зад себе си. За, за това ли става дума? За да може все повече и повече хора да са отворени и да признаят пред света всъщност, че а, това е част също от тях. Ами, определено да, определено. Усещам и а, след, сега след като вече написах, а, написах книгата и тя излезе а, за това а, колко неща намират в нея другите хора и за това колко, а, колко са отворени към този вид изживявания, защото а, пак искам да се върна обратно на март 2008 година, когато тогавашният природ каза, ох, Съкън, само не говори за тия неща, защото сега само това оставя вече окончателно ще те... Ще убиват за уда или за нормална. А, за това, че а, този, вид, а, този вид изживявания, а, този вид а, знание а, започва все повече да навлиза в живота ни, защото това са нещата, които липсват. Когато човек изгражда живота си и ценностите си само а, в материалното а, измерение, само в материални а, ценности, материални, а, благополучие а, и а, благоденствие, то а, винаги има нещо, което липсва. Винаги, защото пари, пари и още и после, и после какво, а, е, и това е. И все повече хора, защото нека да си дадеме сметка, че в днешно време ние сме по-богати, отколкото когато и е да било. Тоест, ние в пирамидата на маслото сме стигнали вече на едно много високо ниво. И ето започва да се поява въпроса добре де, ами после? Ами от тук нататък това ли е? Защото ако е само това, то може би не се изтрува. Mm. Все повече и повече се замислям върху един много интересен парадокс. И това е, че много от гостите тук а, са постигнали достатъчно материални успехи, така да го кажем, и са преживяли тази страна на монетата. И Парадоксът е, че точно този тип хора споделят обратното, че всъщност всичко това, да, нужно е една основа, но оттам нататък на практика нещата са едни капризи и претенции. А хората, които поради една или поради друга причина никога не са имали такива успехи, силно и дълбоко желаят само това. Какво е обяснението на този парадокс? Аз даже не го намирам за парадокс и аз даже реферирах към пирамидата на Маслов и стоболяване на първичните потребности, те си винаги са материални, защото не може а, да нямаме покрив над главата си и достатъчно заядане. Тогава това ще е нашия абсолютно първи приоритет на всичко, което правиме. Но след като вече имаме апартамент, като живееме, след това имаме вила, след това имаме и къща на морето, а, вила в планината и кола, и втора кола и... А, а, и материалното благополучие... А, и добре, и оттам нататък, нали, е, точно това е мястото, където материалното се изчерпва и хората е, се обръщат е, поглед към неща, които е, или към необясними феномени, или към е, различни духовни учения е, и спиритуални учения, за да намерят нещо повече. Е, какъв е смисъла на този живот? И... Е, е, какъв е смисълът на моето съществуване? На, а, нали, Добре, това ли това, това, което правя, това ли е за което съм тук? И а, да в този смисъл, а, в този смисъл а, близкото смъртта да и живяване на мен ми донесе лично не само а, това усещане за безкрайното бълковение и живявайки се като малка частица от цялото, а, но ми донесе също така е, смисъла на моя живот и е, е, друг поглед върху нещата и друг поглед върху преходността на материалните неща и какво е истински важно в тук, в този живот. И, е, и се оказа, че това далеч не са материалните неща. Хубаво е тях да ги има, аз не, се, аз не съм се отказвала от тях, нали? много моля, но а, те не са, те не могат, да бъдат, а, не могат да бъдат целта и крайната точка на моите действия тук и сега, в този живот а, и на моите стремежи, на моите, а, на моите търсения. Какъв а, смисъл за твоето съществуване ти даде това преживяване? О, това е вече много лична тема, но най-общо най най ще кажа, защото това е в основата мисъл си на смисъл на живота на всеки един от нас с действията си, с енергията си, с нещата, които, които правя и които казвам, да направя този свят малко по-добър и малко по-хубав отколкото света какъвто е бил, когато съм се родила.